В края на месеца в България ще пристигне работна група от Европейското командване на САЩ, която ще преговаря по споразуменията по прилагане за съвместното използване на военните обекти. По думите на министъра на отбраната Веселин Близнаков, споразуменията са около 13 и включват различни точки. От опазването на околната среда до повдигането на съдебна отговорност на американски войници. Военният министър подчерта, че в разговорите ще бъдат включени представители от почти всички министерства и че се надява преговорите да завършат на време. Ако ме попитате какъв е този срок, аз мисля, че разумният срок е около 10 месеца или една година, най-много, да приключат с този процес. По думите на министър Близнаков, Съединените щати подпомагат активно процеса на трансформация на българската армия. През последните години Америка е инвестирала над 100 милиона долара в военната сфера. Това не е подарък. Това смятам за инвестиция в пълно доверие за бъдеще в България и на българската армия. България е стабилен и важен съюзник на Съединените американски щати, заяви посланник Беyrle, подчертавайки значението на съвместните военни съоръжения за изграждането на сигурност и стабилност. По думите му, Америка няма да забрави, че е гост, а България – домакин. Военният министър изтъкна от своя страна икономическите плюсове и ползите в областта на отбраната. Ние очакваме, че съвместното използване на български военни съоръжения и съвместните тренировки и учения с силите на САЩ ще подпомогнат постигането на по-пълна оперативна съвместимост. Поради големият обществен интерес в съвместните съоръжения ще бъдат поставени горещи телефони, на които гражданите могат да получават информация относно военните обекти. Ваше превъзходителство, какви ще са реалните ползи за България от съвместното използване на военните съоръжения? България печели много от това като страна член на НАТО, като член на Международната коалиция срещу тероризма, като страна, която модернизира армията си. Българските войници ще могат да тренират заедно с американските и с войници от други националности. Да участват в мисии, в които Алианса ще му се наложи да участва през 21 век. Не само бойни мисии, но и хуманитарни и мироопазващи мисии. Всичко това е част от трансформационния процес на НАТО и фактът, че войниците ще имат възможност да тренират заедно на българска територия, позволява на България да бъде водеща по отношение на трансформацията на НАТО. Съединените щати играят важна роля в процеса на трансформация, може би най-важната. Съединените щати играят водеща роля в НАТО, но ние никога не забравяме, че НАТО е съюз от страни, които споделят визии, идеи и ценности. Така че на срещата на върха в Рига, която ще се проведе през ноември тази година, когато говорим за трансформацията на НАТО, това ще става на база на вижданията на всички страни членки на Алианса. Защо има толкова голям обществен интерес относно тези съвместни съоръжения? България ли имате предвид? Да, защото това е нещо ново. България никога не е била домакин на чужди войници на своя земя през мирно време. Така че ние разбираме, че това е нещо ново за българите и може би има известни съмнения. Вероятно има известни опасения до какво ще доведе това. По тази причина, ние американците правим всичко възможно, за да сме прозрачни, да се знае какви са плановете и акцентираме на това, какви ще са икономическите и ползите в областта на отбраната. Съществува публичен дебат за битката между американските и българските компании за обслужването на военните обекти. Да, работихме много през последните месеци, за да сме сигурни, че българските компании ще бъдат конкурентно способни и ще се справят. Съвсем ясно е казано в споразумението, че ако показателите на българските и чуждите фирми са равни, българските ще се възползват от някакви преференции. Ние искахме да сме сигурни, че българските компании знаят какво да правят, за да са конкурентно способни.
Стана въпрос за класифицираната информация. Аз бях на посещение в едно съюзно командване в Норфолк в щата Вирджиния. Там имаше врати, на които пише само за американски служители. Мислите ли, че тук ще има такива? Мисля, че нищо няма да се случва в тези съвместни съоръжения без знанието на българското правителство. Това е ясно. И мислите, че ще ви бъдем достойни партньори? Ние не само сме добри партньори, но и съюзници от НАТО. Страните от Алианса споделят много информация, ценности и идеи помежду си и ние ще продължаваме да го правим. Защо хората се притесняват толкова много, че съвместните съоръжения могат да бъдат използвани за атаки срещу трети страни? Базите са конструирани за тренировка, преди всичко за тренировка. Всичко, което можем да кажем е, че тези бази ще служат на България, на българските войници. Целта на НАТО е да разполага с най-добрите сили, които могат да посрещнат предизвикателствата на 21 век.